Добро утро, уважаеми зрители на Българската национална телевизия. Христос Воскресе! В днешният възкресен неделен ден ще проследим заедно в ефира на БНТ празничното богослужение за второ възкресение от Софийския митрополитски катедрален храм Света Неделя. Възкресното богослужение се предстоятелства от митрополит Григорий, наместник, председател на Светия Синод и изпълняващ длъжността местопазител на Софийския митрополитски престол. Чухме началните възгласи на празничното богослужение, а сега чуваме и празничният тропар, песнопението «Христос Воскресе». То се изпълнява трикратно и след това и от църковния хор. Заедно с митрополит Григорий в съслужение са двамата епископи. Белоградчишки епископ Поликарп, викарий на Софийския митрополит, и мелнишки епископ Герасим, главен секретар на Светия Синод. Също така свещенослужители. И да бегат от лицето му, които го мразят. Сега чуваме тези пасхални стихири, пасхалните песнопения. Цялото празнично богослужение е изградено върху това възвестяване на Христовото възкресение. Възнеси ги, както седим разнася, както се восък топи от огън. В тези пасхални стихири се съдържат определени подбрани стихове от псалтира. Празничната възкресна литургия на този най-велик празник се отслужва през нощта, а праведници да се развеселят. Така че литургията за възкресение вече е отслужена в среднощното богослужение. А сега това последование за второ възкресение, както се нарича, представлява едно вечерно последование, в което се възпоменава явяването на възкръсналия Христос на неговите апостоли. На полунощната служба ние чуваме евангелския разказ за жените мироносици, които откриват гроба Господен празен и получават първи благовестието за възкръсналия Господ от ангела. А на това богослужебно последование църквата ни припомня следващия разказ за явяването на възкръсналия Христос вече на събраните ученици заедно в Йерусалимската горница, когато те все още недоумяват какво означава това да е възкръснал техния учител и Господ. Това евангелско повествование, което се съдържа в Евангелието според Свети Йоан Богослов, на това пасхално богослужение се чете и възвестява на различни езици и ние ще чуем всеки един от духовниците да прочете този евангелски разказ на древните
езици на свещеното писание и на съвременните говорими езици. Тук в храма виждаме и свещенослужителите от румънската и руската църква, представителите на румънската и руската патриаршия при българската патриаршия. Свиши за спасението на душите ни, на Господа да се помоли. Свещенослужителите вземат благословение от предстоятелстващия архиерей, който е застанал на архиерейския трон. За мира на целия свят, за благостоянието на светите Божи, и заемат своите места в светия алтар, където заедно ще отслужат това съборно, възкресно, празнично богослужение. За този свят храм и за тия, които влизат в него с вяра, благоговение и страх Божий, на Господа да се помоли. Тези молитвени прошения произнася проподиакон Иван Петков. За целия църковен клир и всички люди, на Господа да се молим. Дяконите, които участват в празничното богослужение, също ще прочитат евангелското четиво на съответните езици. За благочестив и православен български народ и за христолюбивото наше воинство, на Господа да се помолим. За да им се помогне и да се покори под носете им всеки враг и противник, на Господа да се помолим. Господи, помни. За този град, за всеки град, страна, и за тие, които живеят с вяра в тях, на Господа да се помолим. Следващата ектения изпълнява вторият дякон Деян Куруновски. За благорастворение на въздуха, за изобилие на земните плодове и за мирни времена, на Господа да се помолим. Богослужението участват и двамата архимандрити от клира на Софийска митрополия, архимандрит Василий и архимандрит Евтимий. За тие, които плават, пътуват, боледуват, страдат, за пленените и за тяхното спасение, на Господа да се помоли. Се избавим ние от всяка скръб, гнев, беда и нужда, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй и ни запази, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй. Като поменем заедно с всички свети,
Пресветата, пречиста, преблагословена, славна Владичица наша, Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си един други го и целия наш живот на Христа Бога да отдаде. Подобава всяка слава, чест и поклонение, сега и винаги, и вовеки веков. След пените чухме възгласа от архимандрит Василий. Това богослужение за второ възкресение се извършва в обедните часове. И то отново възвестява радостната вест за възкръсналия Христос, който се явява първо на жените мироносци, дошли до гроба Господен, а след това да окуражи и да утеши своите ученици. Христос сам се явява пред тях със своето възкръснало и прославено тяло, за да може да ги увери лично в тази истина, за която той им е говорил още при живе, но те не са могли да разберат какво точно означава това да възкръсне, да победи смъртта и да се яви със своето обновено и прославено тяло. Сега чуваме песнопението «Господи, възвах Тебе», което е част от последованието на вечерната служба в изпълнение на църковния хор. Двамата иеродиакони извършват каденето в храма и носят двусвещника и трисвещника, които са архиерейските знаци и принадлежности на архиерейското църковно достоинство, с които архиереят благославя и осенява кръстообразно Божия народ. Виждаме запалените лампади, които изразяват радостта от възкресението и присъствието на тази благодатна светлина в сърцата на вярващите, но и като благодатния огън, който в този момент изразява получената благодатна светлина на Христовото възкресение. Тези църковни песнопения прославят спасителното дело на Сина Божий, който предвечно се ражда от Отца, но се въплати заради нашето човечество и нашето спасение от Светия Дух и Дева Мария и доброволно прие кръстната изкупителна смърт, принесе
себе си като изкупителна жертва, но възкръсна от мъртвите и победи със своите страдания, победи смъртта, за да даде живот вечен на всички, които вярват в Неговото възкресение. Сега виждаме този евангелски ход с Евангелието, с напрестолното Евангелие, което ще бъде прочетено от различните на различни езици от всеки от свещенослужителите. В момента чуваме химна Свете Тихи, който е част от вечерното богослужение. Архиереят благославия вярващите, събрани заедно в храма за съборното тържествено възкресно богослужение. И след това следва евангелското благовестие. По време на този евангелски вход и митрополита вече заема своето място в светия олтар, като отново благославя трикратно с дикирите и трикирите Божия народ. Чуваме песнопението «Кой Бог е велик като нашия Бог?» Бог, който твори чудеса. Прославя чудото на Христовото възкресение, чрез което Бог е победил смъртта, и това е най-великото чудо, извършено в Божието спасително дело за човеците. Трикратно се изпълнява този химн. Христос се прославя като Бог, който със своето възкресение е разкрил своята божествена сила и всемогъщество като победител на смъртта и спасител на
човешкия род. Сега следва прочитането на евангелския разказ на различните 12 езика, които ще чуем. Митрополит Григорий ще прочете на църковнославянски език евангелския пасаж. От Йоанна Святаго Евангелия чтение. Епископ Поликарп на гръцки език. Епископ Герасим на латински. Сущо же поздев ден той во един от собот и дверем затвореним, идеже бяха ученици его собрани, страха ради юдейска, иде Исус и ста посреде и глагола им мир вам. Усис он опсиас, τη ημέρα εκείνη τη μία των Σαββάτων και των θυρών και κλεισμένων, όπου ήσαν οι μαθητές συνηγμένοι διά των φόβων των Ιουδαίων. Ήλθε ο Ιησούς και έστη εις το μέσο και λέγει αυτής ειρήνη ημί. Κούμα έργους έρουτ εσε δύο ύλο, Una sabbatorum et fores es in clause, ubi erem discipuli congregati propter metum judeorum. Venit Iesus senstetin in medio, et dixit eis, pax vobis. Voechi oiom chachu vechu, echat pashabate leterev kasher nisgeru, Дале тот хабаит, ашер никбецу, шамха талмидин. Мират ха эхудим ваяво Иешуа вамот, бенехем вайомер алейхем шалом ляхем. Чухме на еврейски язык. В тот же первый день недели вечером, когда двери дома, где собирались ученики Его, были заперты из опасения от иудеев, Пришел Иисус и сказал, и стал посреди и говорил им: «Мир вам!» На русский язык. În prima zi, din tăia săptămâni, când era închiși cu ușile, fiind împuiate, acolo unde erau ucenicii adunați de frica iudeilor, a venit Iisus, a stat în mijlocul lor și le-a zis pace vouă. Then that Sunday evening, when the disciples were together behind locked doors for fear of the Jews, Jesus came and stood among them. Peace be with you, he said. Le soir, le bonjour, Les premières de la semaine, les portes où les disciples étaient assemblés étaient fermées parce que, qui scrivait les Juifs, Jésus vint, est-il faux
de la milieu à leur dit la paix est avec vous. Английски и френски чухме пасажа. Am Abend, aber dieses ersten Tages der Woche, als die Jünger versammelt und die Türen verschlossen waren aus Furcht vor den Juden, kam Jesus und trat mitten unter sie und spricht zu ihnen: Friede sei mit euch. На немски език. Шамгоге همان روز که نخستین روز هفته بود. آنگاه که شاگردان گرد هم بودند و درها از ترس یهودیان قفل بود، عیسی آمد و در میان ایشان ایستاد و گفت: سلام بر شما. На персийски язык чухме. Haftanın o ilk günü akşam olunca öğrencilerin Yahudi yetkililerden korkusu nedeniyle bulundukları yerin kapıları kapalıyken İsa geldi. Ortalarında durup size esenlik olsun dedi. Чухме на турски език. В първия ден на седмицата, когато вратата на къщата, където се бяха събрали учениците, стояха заключени поради страх от юдеите, дойде Исус, застана посред им и казва: Ирвам. И си ерех, показа им руце и нозе и ребра своя. Возрадоваше се же ученици, видеше Господа. Вторият стих по същия ред. Лепон едиксе на втиста схирас και την πλευράν αυτού εχάρισαν ούνι μαθητέ ειδώντες τον Κύριο. Ετ κουμ χοκ δίξισε ως τενδίτες μάνος ετ λαούς γαβίζησον δισципули βίζου Δόμινο. Πεαχαρέ δεμπερός οτ χεραμ ετ εαδάιβ веть цидо во смеху хатальмидим ет хадон. Отец Кирил Попов, чете еврейският. Он показал им руки и ноги и ребра свои. Ученики обрадовались, увидев Господа. Протоиерей Владимир Тищук на руски язик. Ляротатим винилеш и кванстасам, деца букурат ученичи. Везенька и сте домно. Отец Нелуц Оприя, прочете на румънски език. So when the disciples saw the Lord, they were filled with joy. Архимандрит Евтимий на английски. Елюдисина, Елюр Мунтрасимен, Есакуте, Ледисциплин Донг Войонт Ле Синьор, Йорент Юнжуен. Отец Димитър на френски. Als das gesagt hatte, zeigte ihnen die Hände und seine Seite. Da wurden die Jünger froh, dass sie den Herrn sahen. چون این را گفت، دست ها و پهلوی خود را به آنان نشان داد، شاگردان با دیدن خداوند шадман шудан. И по дякона Бехнаме Мануил на персийски. Онлара елирни ве бърни гъстерни. Оренчилер Рабби гъринче севиндилер. Дякон Иван Петков на турски език. Показа им ръцете и нозете и ребрата си. Учениците се зарадваха, като видяха Господа. И дякон Юлиан Периклиев на български език. Мир вам, яко же посламе Отец, и аз посилаю ви, и сие река думу и глагола им, примите Дух Свети, им же отпустите грехи, отпустят ся, им и им и же държите
държат я. Ипену на втису Иисус палин, Ирини имин, καθώς απέσταλ και με ο πατήρ, καγόπεν που ημάς, και τούτου υπόν ενεφύσισε και λέγει αυτής, λάβετε πνεύμα Άγιον, αντίνουν αφήτε τας αμαρτίας αφήεντε αυτής, αντίνουν κρατείτε και κράτηντε. Ήξι τέργο εις, ήτερουμ, πάξ βόπης, Σίκουτ μίζιτ με πάτερ, ετέγουμι του βός. Έκουμ δίξισετ εις φοφλάβη, εδίξιτείς, αξίπητε σπίριτουμ σάνκτουμ, κόρουμ ρεζιμερέτης πεκάτα, ημετέντου ρέις, ετου κόρουμ ρετιμερίτης, ρετάντα σούντ. Βαϊ Ιώσεφ, Ιεσούα βαϊ όμερ αλέχεμ, Shalom lachem, kasher shalach oti, chavken anochi, sholeach etchem, ve'acharei daberozot, vaypach bachem, vayomer alechem, kehu lachem et ruach hakodesh, ve'chaya kol asher tislechu lechatocham, ונסלח לכם ואשר תאשימו ישו ישמו. Иисус же сказал им вторично, «Мир вам! Как послал меня Отец, так и я посылаю вас». Сказав сие, дунул и говорит им, «Примите Духа Святаго, кому простите грехи, тому простятся, на ком оставите». На том останутся. Атунчи лазис Иисус ярыш пачево. Преку матримис пемине Тател, ве примичье певой. Шаретын дачистям, асуфлат асупралору шилазис. Луаз Дух Свинт, керурам ветертам пекателем. Sem vor fiertate și cărora le vesine, ținute vor fi. Jesus repeated, peace be with you, and said, as the Father sent me, so I sent you. Then he breathed on them, saying, receive the Holy Spirit. If you forgive any man's sins, they stand forgiven. If you pronounce them unforgiven, unforgiven they remain. Il leur dit encore, la paix avec vous, comme mon Père m'envoyait, je vous voyais aussi de même. Et quand il se dit cela, il souffla sur eux. Il leur dit, recevez le Saint-Esprit, celui qui vous pardonne les péchés, ils leur seront pardonnés, et si vous retiendrez, ils seront retenus. Da sprach Jesus abermals zu ihnen, Friede sei mit euch. Wie mich der Vater gesandt hat, so sende ich euch. Und als das gesagt hatte, blies sie an und spricht zu ihnen, nehmt hin den Heiligen Geist, welchen ihr die Juden erlasst, denen sind sie erlassen, und welchen ihr sie behaltet, denen sind sie behalten. Isa was bei ihnen gesagt, Salam bei euch. همان گونه که پدر مرا فرستاد من نیز شما را میفرستم چون این را گفت دمید فرمود روح القدس را بیابید اگر گناهان کسی را ببخشایید بر آن بخشیده خواهد شد و اگر گناهان کسی را نابخشوده بگذارید نابخشوده خواهد ماند هنگامی که عیسی آمد توما یکی از آن دوازده تنگ دوقلو نیز خوانده می شد
با ایشان نبود. عیسی نانورم سیزه اسنلیک اولسون دیدیم. بابا بینی گندردی گیبی بن دی سیزی گندریورم. بونو سویدیکتن سونرا اونلرن üzerine üfleyerek kutsal ruhu alın dedim. Kimin günahlarını bağışlarsanız bağışlanmış olur. Kimin günahlarını bağışlamazsanız бошланмамош колор. Следва стиха за Светия Дух. Исус пак им рече: мир вам, както ме Отец прати, тъй и аз ви пращам. И като рече това, Дух на им казва: приемете Духа Светаго. На които пите греховете, на тях ще се простят, на които задържите, ще се задържат. Томаж един от обоина десяте, глаголен и близнец, небето с ними, егда прииде Исус. Глаголах уже му друзи ученици, видехом Господа. Томаж де истон εκ των δώδεκα, ο λεγόμενος δίδυμος, ούκην με ταυτόν ότε ήλθεν ο Ιησούς. Έλεγον ούν αυτό οι άλλοι μαθητέ, εωράκαμεν τον Κύριον. Τόμας άτομονας εξ δεουδέτσι, κουί δίσιτουρ δίδυμος, νον έρατ κουμ εις κουάντο βέδιτ Ιησούς. Dixiterum ergo e ali discipuli vidimus Domino. Betoma echat mishenem chesar chanikra didumos lochaia betocham kevo Yeshua. Аже один из двенадцати, называемый близнец, не был тут с ними, когда приходил Иисус. Другие ученики сказали ему: мы видели Господа. Însă Toma, unul din cei 12, numit Geamănul, nu era cu ei când a venit Iisus. Deci i-au spus lui ceilalți ucenici: am văzut pe Domnul. One of the 12, Thomas, that is the twin, was not with rest when Jesus came. Or Thomas, yundidus apele didim, n'était pas avec eux lorsque Jésus était venu. Thomas, aber der Zwillingenan wird, einer der Zwölf war nicht bei ihnen, als Jesus kam. Da sagten die anderen Jünger zu ihm: wir haben den Herrn gesehen. Hengami ke Isa amad, Toma, yeki az an dawazdeh tan, ke doghulun is khande mishod, ba ishan nabud. Pas digar shagirdan be u goftand: Khodavand ra dideyim. 12'lerden biri, ikiz diye anılan Thomas, İsa geldiğinde onlarla birlikte değildi. A Toma, edin od 12-te, naričen bliznak, ne beše s tjah, kogato dohožda Iisus. Он же рече им: а ще не вижу на руку Его, и аз ви гвоздимния, и вложил перса моего в язви гвоздимния, и вложил руку мою в ребра Его,
ми му вери. Είπεν αυτής, εάν μη είδω εν τες χερσίν αυτού των τύπων των ύλου και βάλω των δάχτυλών μου εις των τύπων των ύλου και βάλω την χειρά μου εις την πλευράν αυτού που μη πιστεύσω. Ήλ αυτον διξιτείς, νιζιβίτερου ειν μάνιμπους έως φιξίρουμ κλαβόρουμ, ετ μήτεμ δίγητουμ μέουμ ειν λόκουμ κλαβόρουμ, ετ μήτεμ άνουμ μέαμ ειμ λάτους εις, νόον κρέδα. Βαϊαγητού λόχα ταλμιδίμ, χαν νησαρίμ λεμό ραϊό, ραϊνού ετ χαδόν, Βαϊόμερ αλέχεμ, ημλό ερεύε αδάιβ, έτροσεμ χαμμασμέρ, βαβεασίμε τι αιδί, μπέτσιδο λό αμήν. Но он сказал им, если не увижу на руках его ран от гвоздей, и не вложу перста моего в раны от гвоздей, и не вложу руки мои в ребра его, не поверю. Дарьон лазис, дак нувей вендя, нуйне лелуи сэм нэн куелор, чи дак нувей пуне дэджетул мэу, нэн сэм нэн куелор, чи дак нувей пуне, мина мя, нэн куасталу, So the other disciples told him, "We have seen the Lord." He said, "Unless I see the mark of the nails on his hands, unless I put my finger into the place where the nails were, and my hand into his side, I will not believe it." Le autre disciple lui dirent donc, "Nous avons vu le Seigneur." Mais il leur dit, "Si je ne vois la marque des clous dans ses mains, si je ne mets mon doigt dans ses marques des clous, et si je ne mets ma main dans ses côtés, je ne croirai pas." Er aber sprach zu ihnen, "Wenn ich nicht in seinen Händen die Nägelmale sehe und meinen Finger in die Nägelmale lege und meine Hand in seine Seite lege, kann ich's nicht glauben." Pas diger shagirdan be u goftand, "Khodavand ra dideim." اما او به ایشان گفت تا خود نشان میخا را در دستهایش نبینم و انگشت خود را بر جای میخایش نگذارم و دست خیش را در سوراخ پهلویش ننهم ایمان نخواهم آورد. Öbür öğrenciler ona, "Biz Rabbi gördük" dediler. Thomas ise onun ellerinde çivilerin izini görmedikçe çivilerin izine parmağımla dokunmadıkça ve elimi böğrüne sokmadıkça inanmam dedi. Другите ученици му казваха, "Видяхме Господа", а той им рече, "Ако не видя на ръцете му белега от гвоздите и не туря пръста си в раните от гвоздите и не туря ръката си в ребрата му, няма да повярвам."
Чухме разказа за явяването на Исус Христос, за преподаването на благодата на Светия Дух и благодатната власт за опрощаване на греховете на апостолите. Това събитие се нарича също така и така наречената малка Петдесетница, защото Светия Дух е преподаден първо в този момент на апостолите и възкръсналия Христос им е дал духовната власт в Негово име да прощават грехове. И също така чухме и разказа за това, че един от апостолите, Тома, не е присъствал на тази среща и той също е искал да види възкръсналия Господ. Затова Спасителя се явява за втори път вече и в присъствието на апостол Тома, което ще бъде разказано в следващата неделя, в Томина неделя, същия разказ с продължението за повторното явяване и възможността за уверението на Тома в възкръсналия Господ. Различните езици, на които се благовести това Евангелие, са свързани и с възпоменаването на преподаването на Светия Дух, така както и на Петдесетница, даровете на Светия Дух, които под вид на огнени езици осенили апостолите и всички християни, събрани заедно, чрез дъра да се благовести, да се проповядва за възкръсналия Христос на различни езици. Затова и църквата в този празничен възкресен ден, при това богослужебно последование, ни разкрива и припомня този вселенски характер на Евангелието, на благата вест за възкръсналия Христос, която трябва да бъде предадена от апостолите на всички народи. Апостолите са изпратени от възкръсналия Христос да проповядват Евангелието, да кръщават и да учат, да припомнят всичко, което Той им е заповядал, като учат всички народи на тези евангелски истини и на истината за възкръсналия Христос като победител на смъртта и спасител на целия човешки род. Които живеят и пребивават в тази енория, в този град, настоятелите и братята на този свят храм. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още се молим за дарителите и добропорщите в този свят и всечестен храм, трудещите се, пеещите и присъстващите в него люде, които очакват от Тебе велика и богата милост. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостивый человека любит Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Чухме свещеническия възглас от протоиерей Владимир Тищук, представителя на Руската православна църква. Сподоби ни, Господи, през тая вечер да се запазим от грях. Благословен си, Господи Боже, на овците ни, хвално и прославено те и на тези веки. Тази атмосфера с четенето на Евангелието на различни езици ни разкрива богатството и пълнотата на Вселенската църква. Но от друга страна ни напомня и за тази атмосфера, в която са работили светите братя Кирил и Методий, когато е трябвало да преведат Евангелието, тази книга, богослужебна книга с евангелските повествования на старобългарски език и за всички славяни да има свещено писание, Евангелие на Христос възкръсна от мъртвите, със смъртта си смъртта победи, и на тия, които са в гробовете, живот подари.
възлюбени в Господа, ще чуем посланието за възкресение на Христос Воскресе от Светия Синод. Дивен и велик, прекрасен и безценен е всеки един дар, с който човеколюбеца Бог обдарява своето най-висше и любимо творение човека, когато той сътвори по своя свят образ и когато предназначи да достигне и да богоуподобяването. Безбройни са Божиите дарове за нас, но най-голям и най-щедър измежду тях е дарът на Възкресението. Победата над смъртта, която Богочовекът Господ наш Иисус Христос удържа над мрака и цялата всепоглъщаща и губителна сила на злото, е кулминацията, най-висшата и категорична изява на Божията любов към нас и към цялото творение. Възкресяването на човешката природа в нейната първосъздадена чистота, красота и цялостност, което единородният Божий Син и Син Човешки извърши. Той извърши не за себе си, а заради нас и нашето спасение. Тази прославена човешка природа, той възнесе на небесата и така проправи път към царството на светлината и живота за всички онези, които са негови, които чуват гласа му и следват посочения от него път. В това е цялата наша вяра и надежда, всичкото ни упование, онази радост, която сам той пръв ни възвести и която никой не ще може да ни отнеме. Радвайте се и още радвайте се и се веселете, защото голяма е наградата ви на небесата. Радвайте се винаги в Господа и пак ще кажа, радвайте се, възкликва и апостолът на народите, защото тази радост по своята дълбочина и своето съдържание е единствена по рода си, несравнима с никоя друга. Само с нея и само благодарение на нея ние можем да бъдем духовно здрави и цялостни. Тя е, която ни дава силите, необходими ни да преодоляваме всяко изпитание и изкушение в дните на нашия земен живот. С възкресението на Христа Спасителя смъртта беше потъпкана и вече няма онази власт, която беше поробила човеците. Христовото възкресение ни увери, че светлината и живота тържествуват властно над мрака и смъртта. Празният гроб в утрото на третия ден засвидетелства не само истинността на Божиите обещания, но и това, което очаква нас, вярващите в Бога и уповаващите се само на Него. Защото Бог, чрез възкресението на Иисуса Христа от мъртвите, ни възроди за жива надежда. Тази надежда е винаги с нас и в нас, чиста, светла и непомрачима. С нея и с вярата във възкръснали от мъртвите, ние ходим, не с виждане, с вяра и надежда в Бога, чрез когото живеем и се движим и съществуваме. Тази спасителна вяра и тази светла надежда са крепили всички праведници още от самото начало на историята на човешкия род до днес. В епохата на Стария Завет, време на съкровенното и затаено очакване, те са били известни само на малцина. Сега след боговъплощението и възкресението на Христа Господа, те са вече достояние на всекиго и на всички и само от нас зависи да се възползваме от даруването ни от Бога спасение. Сега обаче, макар и скръбни в света, макар и гонени заради правда и хулени и плачещи, макар и все още подвластни на смъртта, която по думите на свети апостол Павел е най-последен враг, който ще бъде унищожен, верните на Христа Исуса живеят в предвкусване на бъдещите блага, защото както за апостола, така и за всички тях,
животът е Христос. Като православни християни от нас се очаква да живеем с ясно осъзнаване на тези основни истини на нашата спасителна вяра, които са ни необходими особено много сега, когато около нас продължава да има все още толкова много неправда, насилие и смърт. Да молим Христа, който единствен е нашия път, истина и живот, да дарува своето спасение и вечен живот на всички отминали от този свят с твърда вяра и надежда във възкресение. Да го молим за нашите близки, но и за нашите врагове, както сам Той ни учи и призовава. Възкръсналият от мъртвите да им дарува светлина, радост и живот вечен. Нека в този най-светъл ден Христовото възкресение просветли всяка душа и всяко сърце, да прогони от нас всяко неверие и съмнение, отчаяние и безнадежност, понеже ето, Христос възкръсна от мъртви и за умрелите стана начатък. Отечески поздравяваме с празника на Възкресението всички верни чеда на Светата ни Църква в родината и далеч от нея, като на всички желаем светла и изобилна пасхална радост и всяко добро от Господа. Мирът и благодата на възкръсналия от мъртвите Христос Господ и общението в Светия Дух да бъдат с всички нас. Амин. Христос Воскресе! Наместник-председател на Светия Синод и наместник на Овдовелия Софийски епархийски престол Врачански митрополит Григорий и членове на Светия Синод на САЩ, Канада и Австралия Йосиф, Великотърновски Григорий, Плевенски Игнатий, Ловчански Гаврил, Пловдивски Николай, Западно- и Средноевропейски митрополит Антоний, Варненски и Великопреславски митрополит Йоан, наместник на Одовелия Сливенски епархийски престол, Неврокопски митрополит Серафим, Русенски Наум, Старозагорски Киприан, Видински Даниил, Доростолски митрополит Яков. Чухме възкресното послание от името на Светия Синод, прочетено от наместник предстоятеля Врачански митрополит Григорий, в което се преподава учението на църквата за славното Христово възкресение и пастирските наставления за духовния живот на вярващите християни. Господи помилуй! Вечер да бъде съвършена, свята мирна и безгрешна от Господа да проси. Следват заключителните молитви от последованието на вечерната служба. Отново с ектения и прошения, в които се изпросва от Бога най-важното за духовния и земния живот на християните. Доброто и полезно за душите ни и мир за света от Господа да проси. В тези молитви винаги се изпросва мир за всички тук на земята, между народите. Живот, мир и покаяние от Господа да проси. Този мир, за който чухме от евангелския разказ, мирът, който Христос дарява на Своите ученици, като благословен мир, като благословение и истински траен мир в душите. Този Христов мир е на първо място помирение с Бога, тъй като Христос е помирител между човеците и Бога със своето спасително дело. Той е възвърнал човешкия род в благодатното пълно общение с Бога в любовта и е дарувал на всички свои ученици своя божествен мир.
богослужебното последование за второ възкресение продължава с заключителните молитви и възгласите на различните свещеници, които заедно отслужват това възкресно богослужение. С това завършва и нашето пряко предаване от столичния митрополитски катедрален храм Света Неделя на празничното възкресно богослужение, на което чухме евангелския разказ на 12 различни езици, прочетени от митрополит Григорий, епископите и свещенослужителите, отслужващи това празнично възкресно повествование. Честит празник на всички! Христос Воскресе! Останете с програмата на Българската национална телевизия и бъдете отново с нашите предавания на православното празнично богослужение. Воскресение Твое, Христе, спаси!